мечки. С Мечо си купихме мечки. Чакай, че те не мога да се ориентирам. Това е Мечо. Мечо цветята е само Мечо. От Мечо ми носи цветя. Винаги. Той много обича да купува цветя. Не. Не обича да подаря мечки. Мечки, сега ще се лепнем една мечка. Да готвя на мечо. Да, и аз обичам да ми готвят. Тя обича да яде. Много обича да яде. Има стъпчици. Стъпчици. Ще ги сложим. Трябва да си направим мечешки кът. Мечешки кът. Аз имам много мечки, защото. И още мога да ти подаря. Давай. Тя майка ми предлага, ще ти подаря още. Аз не възразявам. Ако ще ги правиш, че забравяш да се казва. Виж кой ме е ти номерче. За какво ти това номерче? Ще те е готина. Добре, ще подаря него. Извери си мечка. Дай си телефона. Чакай, аз трябва да се сваля първо другите работи. Дай, те ще залепим. Ей, си искам. Коя? Ей, тази. Добре. Ще я подаря. Не, те искам те залепа. Да я залепиш. Аз искам и те си сърчицето. Ей, тази. Коя? Ей, тази. Няма да мечка с баскетбол, като бахче хората. Бахче хората. Мечо ни хареса силата, защото хората мразили баскетбола и спорта като цяло. Така и Мечо няма да влиза повече в силата. Много кофти. Мечо отблизо. Какво правиш, бе, Мечо? Какво търсиш? О, покажи ми. Чакай. Не виждам сега. Снимки на мечката. Мечката се харесва само на тая снимка. Сега ще ми лепнеш върху снимката мечка, нали? Лапичка. Чакай. Къде ще лепнеш тая лапичка? И аз ще извада твоя снимка и ще лепнем лапичка. Искаш? Чакай да го сложим на пауза. Дай, Мечо, да залепим нещо и на тебе. Къде са мечтаха мечки? На Мечо ще му залепим... Стъпчета. Стъпчета. Дай. Няма ли по-големи? Тук. Няма. Твоята няма се събере на снимката. Дай. Аз искам. Цветенце. Синьо цветенце. Не, отзад искам да ти смечка. Моля се. Добре. Обаче най-тая голямата снимка. В той ми две-три такива. Къде? Тая е много яка. Тая. Чай, че ми трепери ръката. Не. Тук е те. Така, Мечо има мечка. Отпреди има лапичка. Това е дребен Мечо с коса. Еди с двете. Кои? Те спилно за мен, те за тебе. Ще си ги разделим. Ще имам и мечки. Не знам какво фащам. Тъйче. Еди, Мечо.